край за дизеловите автомобили между 2011 и 2015 година. Европа затяга правилата и започва масова чистка. Основно на колите с Евро 4 и Евро 5 стандарти. Фокусът е върху автомобили с премахнат или нефункциониращ филтър за твърди частици. При технически преглед вече няма да се гледа само дали филтърът е там, а и дали работи реално чрез тест с брояч на частици. Колата ще работи на празен ход за 30 секунди, като се измерва състоянието на фини прахови частици в изгорелите газове. Ако резултатите не отговарят, прегледа се счита за неуспешен и автомобилът се спира от движение. В страни като Германия, Белгия и Холандия това вече е факт. Само в Германия около половин милион дизелови автомобили са спрени от движение. За сега бензиновите са в безопасност, но в някои държави вече се тестват и те. Какво мислите? Справедлива ли е тази мярка в името на чистия въздух или е пресилено ограничение? Споделете долу в коментарите и не забравяйте да ни последвате за още интересна информация.